скъпите приятели на YouTube, аз съм Смелият БГ и да, това ще ми бъде първият видео. Ще започна поредица на Minecraft и сега сме в Opticam PvP, IP-то ще бъде в описанието. Сервер е готин, има безплатно. PvP сервер. Ще се бием така. Чакай, спет фарма. Фарбели. Лагаме малко, защото в момента нета на мен е обсилен. Ще видим тъпо. И да, той беше с вижте какъв меч. Аз следвам често си. Ще скоча с един меч. Какъв да бъде? Ей този меч ще скоча. С ей този меч. Само да взема сет. И chant. Potion. Две фаерки и стенхет. Докато няма там. Аз записвам си за фарки, така си имам легендарки. Лойка. Аз качвам. Начин как да избягам. Ама трябва лесно. Това няма да го правя, защото не съм много. Ето. Ще бягам. Мали темно щупиха света на влаките. Спитка.
О, кон. Дали има седло? Да, моля седло. Гледай, има хуманната Ender Chest. И те спраха да ме гонят. Ще напиша спаун. Направих много хубава битка. Бяха два един. Срещу един. Те... Си инчантнал тя мечове. Стренки, окей. Спитка ми трябва. Две. Те. Сета няма да си го сменям. О, пръсна. Някой го пръсна. О, той се пръсна много. Не. Останах без сет. И като за начало това ще от мене. Надявам се клипа да ви е харесал. В описанието може да напишете на какви игри искате да снимам. И да, абонирайте се за мен, харесайте клипа, напишете коментар и до скоро.